Давай, ма! Така, върти! Ако не ме давате телевизора, диспайки ще ти умре. Ма ти върти газа пък, ще те давам. Така. Хубаво така, ма по-еротично де. Ко ми играеш сега, че играеш на къра да го е? По-еротично. Айде до вечер ще гледаме, бе. В YouTube. Така. Ама дигни малко бълдъра, ма ей! Така. Съсетиш ти, така. Браво, ма, Любке, ама ти си злато, ма, майка му стара, ма. Мъжка курва. Аз знам, че си мъжка курва. Давай, върти. Няма да култура червилото. Ми сложи червилото, ма. Айде де. Така малко на пилона, иде на пилона, са чекни малко на пилона. Аре, ма. Не си, ма, хич. Давай. Свали малко така, дигни бълдъра. Бълдъра вдигни, ма. Аз другото